Ето ни тук вече на Лазурни брег, тук сме в Монте Карло. Зад нас е най-известното казино в света, да не се бърка с казината на някои хора в България. Да видим какво става на Лазурния брег, тук вече сме 15-ти ден и чалгата, не може да се отараме от чалгата. Тук разбрахме, че в Ница, даже ги видяхме, че в Ница на крайбрежния булевард Калифорния са дошли цяла група треторазрядни певици, някои са от диапазон рекърс, други са от други компании, като проститутки, за да заработват. Даже вече две ни се попариха, че изкарали 150 евро от клиенти. Моделки, плеймейтки са тук също да заработват пари. Едната даже беше бивша жена на 100-те манекенки, да ни казвам името. Тя е в Сент-Тропе и изкарва добри пари, така разбрахме. Като мис България Юрия Оривича срещаме тук една нощ в Монте Карло, като не видя, ще да се хвърли топа. Но чалгата е тук, да не забравя, чалгата и тук е хвърлила здраво корени. В един от двата най-големи клуба тук, Туига се казва. Чухме песента Сент-Тропе, това е заснето на видео, ще го чуем по-късно. Песента Сент-Тропе на Васко Азис, за съжаление, в изпълнение на Флорин Салам. Кво ти да означава това? На руски ром Флорин Салам, а не на Васко Азис, но все пак с песента Сент-Тропе. Между другото, като казах за Азис, разбрах наскоро една срамна негова история. Преди няколко години хората на празно го чакали на участие в клуб в Плевен и той не дошъл. От достоверни случаи разбрахме, че го е хванало разстройство тогава и затова не е дошъл. Стомашно неразположение. Като казах за клуб Туига, тук сега се срещам и за една много срамна история от един много оборотен чалга клуб в София, в един висок хотел в центъра на София. Като се купуват води клевер за 22 стотинки и след това се слага логото на чалготеката на тези бутилки и водата струва вече ще става от 22 стотинки на 6 лева. Това лично го разбрах от служители от персонала от тази чалготека. Виждате какви странни работи стават. Аз сигурно Bush Mills е Black Ram, предполагам. В най-добрия случай Black Ram бутилки от Bush Mills. Така че такива срамни истории стават. Само... Намираме се пред Ники Бич, където една вода няма да ви казвам колко струва. Обаче тук разбрахме, че проституира една много такава видна проститутка. Вики, забележете, Молчанова се казва. Вики Молчанова. С още 3-4 корволеци, които се правят, че не са проститутки, елитни обаче. Това е 5-звезден хотел зад мен, Ники Бич все пак. Искам да се върна, да, стига снима Ники Бич. Искам да се върна малко за футбол да поговорим. Тук хванахме футболния отбор на Монако и да забележим с какви коли звездите на Монако се предвижваха. Citroën, Fiat, Volkswagen и две стари Porsche-та. Това беше автопарка на и микробуши-та. Това беше автопарка, забележете, на многомилионния футболен клуб Монако. Да видим сега нашите бокуци от Левски, ЦСКА, Лайногорец и други. Мерцедес и БМВ-та и други коли. Какво става, не мога да ви кажа. Това да не е Вики Мучанова, бе. Кои са тия, бе? За сега приключваме. Стоп! Стоп! Вече сме в Сент-Тропе, драги зрители, приятели. Начало газона. Сега искам да направим преглед на тукашната жълта преса. Тук виждаме едно парцел, че публик се казва евро и 50 струва. И какво намираме тук на 30... И... 30 коя беше страница? Момент... Момент, тук виждаме какво става... На 27-ма страница, какво става? Кристиано Роналдо с новата си любовница, която тя Николета Лозанова за 2016 година и тук зачитам прецедент да се хване с проститутка безизвестната, никому неизвестната българка Николета Лозанова, по-известна с пластичните си операции в своята родина. Ето Николета Лозанова, не вярвате? Прецедент пише по-известна България като Николета Лозанова. Ето забележете редом до какви красавици и нашата Николета се наредила в жълтата преса на Франция. Сега да кажем няколко думи за Сент-Тропе. Тук сме сред звезди като Майкъл Дъглас,
Катрин Зита Джонс, Едуард Нортън, Самуел Джаксън. Самата Шер, бабичката Шер е тук. И горе-долу мисля, че това са. Между другото, тази нощ бяхме на едно участие в Гота Клуб, най-големия клуб в Кан, Франция. На шумели напоследък певец Френч Монтана. Какво става обаче на участието? Както в истинска челготека в България се спретна масов бой, в който пострада самия Френч Монтана, който беше ударен няколко пъти с крушета от свои сънародници от марокански происход, които развалиха участието. И навънка беше като захабена круша този певец, който на 11 август му излиза новия албум Френч Монтана. Вижте за какво става въпрос. Вижте, учете се. Учете се как успяваме. Тук вече сме 18-ти ден на Сен-Тропей Монако. Кръстосваме между Кан, Сен-Тропей, Ница и Монако всеки ден. С кои пари? С нашите си пари. Никой не ни дава пари, да знаете. Имаме, изкарваме си достатъчно пари. Така че си имаме пари за да си пътуваме. Тук даже ще седим още поне две седмици. А глупаците нека да седят на Слънчев бряг. Ходете си на Слънчев бряг, там е по-интересно. Нали? Там Азис Васко Азис пее, Коста Марков, Камелия, нова песен извадила. Между другото, като казах Камелия, не знам дали това го казах оня ден. Бяхме в 5-звезден хотел в Монако, Монте Карло, на компютрите. И до нас имаше няколко жени на другите компютри, като пустиме новата песен на Камелия, жените постояха, казаха ни веднага да спреме това нещо. Иначе те да извикат охраната и се принудихме да спреме клипа на Камелия и не можахме да го изгледаме до края. То толкова насилие и кървище направо. Не знам тия сен къде гледат, не мога да разбера. С глути, с насилие, не знам чалката до къде води младите хора, не мога да ви кажа към лошо неща. Не, така че не слушайте тази певица, тази грозна търта Камелия, не слушайте тази, не става за нищо, само ви залъгва. Сега вижте как се ближа сладолед в Сен-Тропе. Това са отработени професионални движения на една кувейтска девойка. Не е лошо, аз бих... Je suis là, mes bisous, reste collé à ta peau. Je suis là, mes bisous, reste collé à ta peau. Je suis là.